Здравейте хора, хайде да играем. Ето тази, мисля, че... Ето тази... Чакай, обърках се, извинете ме. Ето тази игра ще играем в днешното видео. Между другото, никой не ми е писал долу в коментарите дали искате. И просто реших да ви я покажа, защото никой не я играе, според мен. Общо взето, това ще играем. Много стилно е. Сета. Както и да е. Нещото... О! Има ново нещо. Ама баш. Ами добре, цялото това нещо... някой ще го спестя, защото не ми дават. Все още не съм минала всички нива. И за това ще играем в днешното видео тази игра и... не знам в коя къща да бъда обаче. Имам 3. Може да са 4. Не помня къде беше тази. Тази или тази. Между другото в тази третата, по средата, дето е, имам много готина червена кола. Сега ще я видите. Даже вътре има човече. И това не съм аз. Ето мен. Как се появих? Все още няма абсолютно никакви животинки, но нас пък ни има. Има ни цак. А между другото ние не сме много, но все пак имаме нещо. Искам да се направя живот. Да, се тая. Oh gosh, what the fuck, bro? Искам. Let's go. Искам. Просто искам. Готино! Искам да е бебенце. Това е много сладичко. Да е така или така. Така. Абе сега ще изберем нещо. Искам да е готино куче, искам да е красиво. Да прелива красота. Просто като го видиш, какво готино куче. Но в същото време да